Днес ще ви покажем как се изработва спален комплект от материя, която не е рамфорс, не е памучен сатен, а от нещо по-различно – материя, за която не всеки говори. За изработката на този спален комплект избрахме именно памучен крепон. Материя, която беше изключително популярна в миналото, но днес сякаш остава в сянката на рамфорса и памучният сатен, а според нас напълно незаслужено. Памучният крепон е 100% памучна материя, с характерна релефна структура. Той не се нуждае от гладене, позволява на кожата да диша, не прилепва по тялото и е изключително лесен за поддръжка. Освен това запазва добрия си вид дори след многократно пране и е чудесен избор за хора, които търсят комфорта през цялата година. Именно заради тези си качества много от нашите клиенти се връщат отново към него. Понякога най-добрият избор не е най-популярният, а този, който наистина отговаря на нуждите ви. А за да придобиете по-добра представа за тази материя, ето как изглежда тя върху възглавница. Ако търсите спален комплект, изцяло съобразен с вашите нужди, свържете се с нас, а ние с радост ще ви съдействаме с избора, а повече информация как да го направите ще откриете в описанието.